Здравей, България! Ще говорим за скока на цените. Мика Зайкова, Красимир Дачев, Лидия Шулева, Стоян Панчев. Добро утро и добре дошли! Добро утро! Благодарим ви, че сте тук. За начало едно видео сме подготвили, което ще изгледаме заедно. Да, всъщност никого няма да изненадаме с изречението, че повишението на цените все повече сваля покупателната способност на домакинствата. Междувременно собственици на магазини казват, че сменят цените почти ежедневно. Колко излиза седмичното пазаруване и как се е променило за един месец? Сравнение и пример сега от Шумен, репортажа на Деян Герговски. Добър ден, добре дошла. Благодаря. Магдалена Стоянова е учител. Седмично за храна за себе си и дъщеря си харчи около 100 лева. От месец насам забелязва новите цени в магазините. Със сигурност има разлика. Ако преди съм излизала горе-долу с пълна кошница или колишка от хипермаркет, сега излизам с 4-5 продукта основни. Най-често пазарува от големи супермаркети, където има промоции. От по-малките магазини си купуват допълнително продукти, ако свършат, като захар. Може би двойно и се е качила цената. Към момента етикета показва 2,50, купувала съм и на 1,40. Оризът може би малко е повишил цената си, лютеницата осезаемо. Колко? Ако сега буканчето е 3,50, може би 2,80. Определено трябва много разумно да се прави списъкът на покупките ежеседмичните. Да се преценява от какво трябва да се лиши, кое е по-важното да се закупи и да се следят промоциите. Увеличението в цените е шокиращо и за продавачите. Работи, докато си вземеш, то е 10 лева вече. Нищо не взема 10 лева. Бе, почти всичко вече е нагоре. Няма нищо ниско. Днеска пак с нови цени всичко. Кремерщите станаха 11 лева. Бяха около 9 някъде. Гледат което е по-ефтино и си позволяват нещо по-малко. Даже сирените си вземат по 100-200 грама вече. За един да се изкарат на следващия ден пак. Не мисля, че би имало как изкуствено да се задържат цените. Няма как да стане и повсеместното повишаване на доходите. Не знам, наистина не знам. Трябва да има някаква. Трябва да има някаква реакция, но каква? За Здравей, България, Деян Герговски. Ето, жената казва, не знам, ма нашите гости сигурно знаят, има ли какво да се направи. Някои говорят за таван на цените, може да има някакво друго, трето, пето решение. Според вас? Не се бойте, българи, не мисля така да е и по-зле ще стане. Както казва народа. Така че за сега, както виждате, правителството не прави нищо. Та посока. Има ли какво да се направи? Иска да ви кажа, че ние тук говорим за последствията от... Никой не говори за причината. Да. За две години тока от 80 лева средно стана 500 лева. 6 пъти. Този ток подпира абсолютно всички цени. Промишление говорим. Ама нали той влиза? Да, той произвежда. Той произвежда. Така че няма как да го затискаш, каквото и да направиш отгоре, той ще стигне до потребителите. Няма начин. Държава трябва да се намеси там, където може да се намеси. В производството. Защото няма причина външна тока да не е такъв, защото нито се е повишило цената на атомната енергия, защото тя зарежда няколко години един път, нито на ТЕЦ Марица Исток се е повишила малко цената. Малко ще развиете тезата си, значи вие казвате причините. Има ли накрая някаква, накрая на рафтас, след като влезем в магазина, някакво действие, което могат властите да предприемат? Вижте, с едно изречение и с една дума на този въпрос не може да се отговори. И най-напред все пак всички трябва да сме наясно, че милионите, милиардите, които се изсипаха за компенсация, така наречена на COVID-кризата, генерираха един паричен поток, зад който няма нищо. Тоест, тези пари, които се изсипаха за помощи, те на практика обусловиха една голяма част от инфлацията, на която сме свидетели сега. Защото паричната срещу парите трябва да има производство. А такова по време на COVID нямаше. Така че ние неминуемо
трябва да минеме през това балансиране, бих казала, между тая парична маса, която се изсипа, и производството. Или по друг начин казано, във връзка с това, което господин Дачев каза, начина по който би се компенсирала в голяма степен инфлацията е икономическия ръст. Това е нещото и подкрепа за производството, за което, нали, ще имаме възможност сега да говорим. Икономически ръст, който го няма. Аз съгласен с казаното, но според мен, тъй като голяма част от инфлацията дори не е местна, тя е създадена отвън. Тоест, тя трябва да бъде спряна където е създадена, именно в големите централни банки, Федералния резерв в щатите, Европейска централна банка, и всъщност в момента има огромен натиск върху тези банки и САЩ, и в еврозоната, да направят стъпките за спиране на тази ситуация. Тук има ли какво да се направи? Въпросът е, че ние сами си генерираме. В България има генерирана местна инфлация, но всичко, което може да се направи тук, е палиативно. Истината е, че за да спре това нещо, трябва да се предприемат много сериозни мерки в Франкфурт или в Вашингтон, и следствието това нещо също ще бъде доста така неприятно, то ще е на практика рецесия. Тоест, ние в момента, моята прогноза е, че ние отброяваме от днес, може би година нещо, до рецесия. Тоест, за да спреш такъв тип инфлация, която е световна, ти трябва да предизвикаш огромно съкръщаване на търсеното, което става с вдигане на лихвите и с свиване на паричната маса, което значи рецесия. И всъщност истината е, че за да се спре това нещо, трябва да се премине през някаква форма на рецесия. Да, де, ама Европа. Искате Централна банка, айде, ФЕД прави някакви инициативи. Започна ФЕД, прави някакви. Ама Европейската Централна банка сиди и се чуди. Да, факт. Сиди и се чуди. Айде да започне да намали изкупуването на държавните облигации. Айде да дигнат малко лихвите. Не, извинявайте. Това ставана на цените, вариант ли е или не? Не. Това е както да скаш една топка под водата, да не скаш. Ти ще се умриш, те няма се да умри да се дига нагоре. Не. Това с тавана на цените е абсурдно, но според мен е едно от нещата, по които незабавно трябва да започне да се работи. Защото картината в момента има две измерения. От една страна е населението, като така се каже, потърпевши от всички цени и плащащо. Което е много бедно. Което обеднява. От друга страна е бизнес, който произвежда. И върху двете групи има огромен натиск. Аз бих се спряла и върху двете като мерки, които биха могли да се вземат. И нека да започна, ако ми позволите, с населението. Едно от основните задачи, според мен, на правителството, с което то незабавно трябва да се заеме, е да се разработи дефиницията за енергийна бедност. Това е нещо, което е изключително важно, тъй като имахме мораториум върху цените. Сега предстои някакво решение за определяне на цената на регулирания пазар, но това нещо няма да реши проблема, който касае всяко домакинство, тъй като комуналните плащания, освен разходите за храна, са едно огромно перо. Да, за да знаят, това трябва да подпомага. Друга мярка за хората, каква според вас? Това нещо обаче е обвързано с няколко неща. Защото определенето на енергийната бедност не е само да определиме колко киловата или мегавата са необходими и какво количество вода. Тук става въпрос за мерки, които да повишат енергийната ефективност на българските жилища, откъдето всякъде вее и духа, и разходите за енергия са огромни. Тоест, в момента тези програми, които предстоят да започнат работа по Националния план за възстановяване, трябва много фокусирано да се насочат към. Обаче това звучи някакси във времето, госпожо Сулева. Хората очакват мерки като че ли по-бързо и по-спешно. Мерките трябва да бъдат. Те не могат да се взимат на парче. Когато се взимат на парче, то имаме 3 месеца мораториум и после какво правим? Нали, това взимане на мерки на парче не води... Госпожо Шулева, вие май забравяте нещо много важно. Да, права се. Това за енергийната бедност трябва да бъде установено. То не касае само населението, смисъл санирането и
тези мерки. Това касае и бизнеса, защото България е най-енергоемката и най-ресурсноемката държава. Но има нещо много важно, че от 2023 до 2025 година регулирания пазар изчезва, госпожо Шулева. Така. Изчезва и тогава, така пише плана за възстановяване. Нали? Регулирания пазар изчезва и какво се случва? Цените за населението се качват 3-4, може и 5. Връщаме се пак на въпроса какво да се прави. Да продължа тезата на госпожа Шулева. Ние с едно и също нещо вече го произвеждаме много скъпо. Ние не произвеждаме повече и произвеждаме същите неща, но стават скъпи. Ние. Няма как ви да не ги плащате по-скъпи. И затова беше идеята ми, това, което исках да развия, че няма външни причини за покачване на цената на тока 6 пъти, при положение, че всичко си е наше. Там няма ФЕД, няма Европейска банка, няма никой. Ние си произвеждани при най-съща себестойност, която е била себестойността преди 2 години, която се произвежда за 80 лева, такава е себестойността на производителите и на 600 лева. Защо стана? Къде беше държавата? Там трябваше да се намеси държавата. Всичко това, което говорят тега и ще говорят колегите, това са следствие. Следствие от това, че не е затворено духа, енергоемко и така нататък. И плащаме многократно повече. Но тук идеята е да произвеждаме по-евтиничко, защото другото няма как да се спре. Има ли връщане назад към уния цени или вече не? Изтървана е работата. Има такава идея. Министър Василев преди няколко месеца подсказа, че може да стане да направят такива търгове за по-дълго време, за година, две, за 6 месеца. И общо да се на около 200 лева. Купува, да. На около 200 лева, където печелят и производителите, има прогнозируемост. Това ще бъде ли достатъчно На този етап е предостатъчно, но го забравиха. Толкова цени нагоре. Но на него му хареса да взима върху 506 лева, да взима 90, да влиза в бюджета. Абсолютно е прав. Това ли е обяснението? Ама как не? 55 лева струва мегаватчат. За да се стигне до продажба на ефтина енергия в България, трябва да затворим износа да спре износа на електричество. Значи, тая мантра не важи в определени моменти. Как може Гърция да сложи таван на промишления ток, как Румъния може да сложи таван на промишления ток, а ние пеем тук песечките за обединения пазар. Има моменти, когато той може да бъде спрян. Когато интересът на държавата налага. Тук трябва да си държавник. Ако интересът на държавата налага, че го направят. Но не мога да ми се плакнат всички с това, че Европейски съюз рекал, абе ние имаме интереси. От целия разговор разбирам, че цените на тока са ключа. Там ли е за това ли? Не само цените на тока. Цените на тока са следствие на паричната политика. На много неща. Всички цени са следствие на паричната политика. Това е базова макроекономика. Всичко тръгва от създаването на голямо количество пари 2020 година, например, което беше вкарано в икономиката с различни фискални програми. Госпожа Шулева спомена част от тях, включително и в България. И оттам нататък всички цени тръгват нагоре. Това е паричната теория. Добре, тогава ми обясни, след като цената на петрола, барел, пада непрекъснато, защо на бензиностанциите си дигат? Вижте, че не е паднал. Сравнете спрямо кога е паднал. Ако гледаме една година назад, в никакъв случай не е паднал. Не пада, в момента пада. В момента около 100 долара. Защо тогава на бензиностанциите? Вижте, въпросът... Една година назад е доста по-малко. Има изпекулано, че е спекулано. Не, тук с цените на петрола специално нещата не стоят така. Нека да не гледаме цената на петрола сорт Брент и цената на петрола Урал. Защото цената е с 35%. Нашата рафинерия работи с ефтиния. Не, съгласен съм с това нещо. Тук има категорична въпрос е дали нашата рафинерия може да изнася навън. Нали, тук пак стигаме до въпроса дали да ограничиме тези енергийни производителите на енергия, дали ще е Лукойл, дали ще са тецовете, електроцентралите изобщо, дали могат да изнасят своята продукция. Ако не могат, цените ще спаднат. Това е. Но дали това трябва да се направи, вече е следващ по-сложен въпрос. Аз обаче искам да ви върна към следствията, а пък следствията са по-ниска покупателна
покупателна способност и обедняване на населението. Коментирахме, вече казахте, че това с фиксираните цени няма как да стане. Друго нещо, което много го чуваме да се коментира, е по-ниско ДДС за основни групи хранителни стоки и за лекарства, например. Вариант ли? Това е възможно ли е, да. Спасение ли е? Аз не знам, колкото добре беше алкохол, колкото имаш ефект при алкохола. Да, аз точно това щях да кажа, като намалиха ДДС на бирата, какво стана и дали сега ресторантьорите не пищат и не реват, че нали, нямало кой да влиза в ресторантите, пък ДДС-то е 9%. Нали, видяхме резултата. Да, не, видяхме резултата. Изобщо това беше абсолютна грешка, което беше направено и не доведе до никакъв съществен резултат. Тоест като ефект върху потребителите и това го отхвърлим. Мисля, че ще отиде при търговците. Ще отиде при търговците и потребителите изобщо. Но аз бих се върнала на три неща, според мен, които трябва да бъдат направени. От една страна, задължително трябва да има диференцирано подпомагане. Тоест, правителството трябва да направи програма незабавно. Аз чувам, че се подготвя някакъв пакет от мерки. Незабавна програма за подкрепа на уязвимите групи, не само персонално хора, но и домакинства. Нещо, което абсолютно е възможно да бъде направено и трябва да бъде диференцирано. Парична помощ ли? Директна парична помощ може да бъде, като разбира се, може да бъде и във вид на ваучерна система. Може да бъдат ваучери за комунални услуги, може да бъде и директно подпомагане за най-уязвимите групи. Но раздаване на пари на кълпак, това е изключително грешна политика, която започна миналото правителство и трябва да бъде спряна. Тоест, трябва да има диференцирано подпомагане и то категорично ясно, в ясни параметри. Това е първото нещо. Второто нещо е по отношение на горивата. В момента нещо, което би могло по някакъв начин наистина да влияе върху цената на бензина, въобще на горивата, това е акциза. Има предложение да се намали акциза върху горивата, което евентуално би могло да повлияе върху цената. Европейска мярка, да, точно така. И третото нещо, според мен, е, което ще има пряко влияние върху цените, говоря крайните цени, това е подкрепа на производителите в земеделието. Това са животновъди и растениевъди. Какво? В момента се подготвя една програма за определени субсидии точно на тези групи, защото те са най-засегнати. Когато производителя на месо и на зеленчуци и плодове, цените на всичко се вдига, съответно и крайния продукт ще се вдига. Вашите три предложения. Да. А вашите три? И само още една дума искам да кажа. Подкрепата, освен директна на земеделците, животновъди и растениевъди, директна помощ, трябва да има и помощ за торове. Защото това също е нещо, което пряко влияе върху крайните мерки. Можете ли вие накратко, ако зависи от вас, кое ще приложите? Първо, второ? Може би 60% от всичко, което подпира цените нагоре, е ток. Чухме за тока. Друго? Да. Като мярка, ако зависиш от вас, ако сте вице-премьер. А ако съм вице-премьер, ще стимулирам с всички възможни средства да не спира производство, защото в момента, който започне да се клати производство, което е в момента, е точно такова състоянието, ако почне да се намалява и да се ограничава производство, това означава тежка стагфлация, която няма кой да я спре. Господин Дачев, за да не спира производството, трябва да има кой да го купува, нали така? За да има кой да го купува, трябва да има доходи. В този смисъл, трябва ли да има, примерно, данъчни облекчения за бизнеса, който вдига заплати в този момент? В момента, който има производство, ще има кой да го купува. Страшно ще стане, ако се мани производството, защото тогава ще се намалят тези хора, които могат да купуват. Защото произвеждали се, получават се заплата. Вашите конкретни мерки, ако от вас... Мерки, които веднага могат да се направят. Първо, първото нещо, което може да се направи, да се намали ДДС. Както казахме, ДДС ще се отрази повече на производителите, отколкото на крайните потребители, защото цените при крайните потребители са скочили с 10%, при производители с 42%. Тоест, това, което до сега се говореше, също е вярно. Много производства спират да работят, защото не могат да прехвърлят тази по-висока цена върху крайния производител.
потребител. Така че ДДС-то ще им помогна на тях. И аз би го намалил, особено в един краткосрочен план, докато премине този период. То тук идва проблема отново с Европейската комисия, защото директивата казва, че не може да бъде 0%, но определени места в Европа го намалиха на 0%, примерно в храните. Така че има спор по този въпрос. Другото нещо, ще се върна на това, че очаквам реакция от страна на централните банки. Трябва да се подготвя, ако сте вице-премьер, трябва да се подготвите за следващата стъпка от това, което предстои, а то е свиване на икономиката. И това е рецесия, която ще настъпи според мен следващата година, година и половина. Ако ми позволите. Аз бих искала най-първото, което мисля, че правителството трябва да направи, е да запазваме нашата енергийна независимост. Енергийната независимост означава всичко, което може да произвежда ток, да произвежда, а не да го затваряме. Аз съм съгласен с това абсолютно. Да. А не да го затваряме, защото ние сами можем да се издържаме и ако направим това, което господин Дачев предложи, ако стане вице-премьер, нали? Да, нашето правителство в сянка е това. Да. Това мисля, че ще проработи. Добре, само искам да кажа още едно нещо. То е във връзка с опасността. Наистина, доста икономисти предвиждат, че България очаква стагфлация. За мен единствения начин да се преодолее това, имаме огромен ресурс, който спи в момента. И този огромен ресурс, който спи, това са оперативните програми, които спят, все още изобщо няма процедури, които са открити по тези оперативни програми, няколко милиарда, също и плана за възстановяване. Ако искаме да по някакъв начин да се предпазим от голяма стагфлация или намаление на въобще на ръста, това нещо е незабавна работа по откриване на процедури. Защото това е директна възможност бизнеса да бъде подкрепен чрез инвестиционни програми и населението. В плана за възстановяване има много пари за населението. Да. Но някой трябва да направи процедурите. Ако сте го прочели внимателно този план, ще видите, че той се нуждае от сериозна преработка. Стига вече много пъти. Мен се нуждае от откриване на процедурите незабавно. Много ви благодарим. Говорим допълнително пак. На този етап се радваме, че никой от нас не е вице-премиер. Благодарим ви за експертното мнение. Всичко това като проблеми, за което